Скъпи братя и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на 36-тия псалм. Беззаконието на нечестивия свидетелства в дълбините на сърцето, че пред очите му няма страх от Бога. Защото той се лъжи в своите си очи, че беззаконието няма да се открие и да се намрази. Думите на устата му са беззаконие и измама, той не иска да бъде разумен, за да прави добро. Беззаконие замисля в леглото си, застава на недобър път, злото не мрази. Господи, Твоето милосърдие стига до небето, верността Ти до облаците, правдата Ти е като великолепните планини, отсъжданията Ти са голяма бездна. Ти, Господи, запазваш хора и животни, колко е скъпоценно Твоето милосърдие, Боже, затова човешките синове прибягват под покрова на крилата Ти. Ще се напоят от най-доброто на дома Ти и от ръката на Твоите сладости ще дадеш да пият. Защото в Теб е извора на живота, в Твоята светлина ще видим светлина. Простирай милосърдието си към онези, които Те познават, и правдата си към онези, които са с право сърце. Нека надойдат против мен крака на горделивите, нито ръката на нечестивите да ме поклати. Там паднаха онези, които вършат беззаконие. Повалиха се и няма да могат да станат. Ще чуем още един откъс от книгата Псалми, Псалм 139, от 7 до 12 стих. Къде да отида от Твоя дух, или от присъствието Ти, къде да побегна? Ако възляза на небето, Ти си там. Ако си постеля в преизподнята и там си Ти. Ако взема крилата на зората и се заселя в най-далечните краища на морето, и там ще ме води ръката Ти, и Твоята десница ще ме държи. Ако кажа, поне тъмнината ще ме покрие и светлината около мен ще стане на нощ, то и самата тъмнина не скрива нищо от Теб, а нощта свети като ден. За Теб тъмнината и светлината са безразлични. Амин. Ще ви прочета и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден. Петък, 26 февруари. След като майка ми почина от прогресиращо неврологично заболяване, аз започнах първия си семестър в колежа, постъпих на работа и изобщо продължих живота си с болката, че тя вече не може да е част от него. Въпреки непоносимата загуба, някак намира моменти на радост, които Бог дарява, за да стопи болката. Йеремия 33 глава 3 стих беше любимият и стих. Извикай към мен и ще ти отговоря, и ще ти покажа велики и тайни неща, които не знаеш. Никога не съм я виждала да се съмнява, че Господ е с нея, пише авторката на днешното размишление. Знам, че когато края е наближил, тя е била изпълнена с радост и мир, защото е знаела, че скоро ще види своя Спасител. Тя се обръщаше към Бога и Той отговаряше всеки ден. Тя не знаеше как Той действа в нейното страдание, но знаеше, че е с нея и никога няма да я остави. Дори когато болката изглежда непосилна, аз съм уверена, че Бог е бил до майка ми непрестанно. Бил е с нея, с мен в нейните последни дни, както и продължава да е до мен днес. Понякога ми е трудно да се радвам, но Господ е точно до мен и ме превежда през всякакви трудности. Господи, дай ни силата да преминем през всички трудности, които ни предстоят. Уверяваме живота си в Твоите ръце. Амин. А мисълта за деня е, радостта е в Господа. Нека да се помолим. Милостиви и праведни Боже, често в нашия живот ние преминаваме през тежки изпитания, свързани с болестта или загубата на нашите най-близки роднини. Тогава болката наистина е много силна и ние имаме много въпроси към Теб. Въпроси, на които не получаваме отговор веднага, а пък всъщност отговора за страданието никога не може да бъде даден окончателно,
освен ако не погледнем към кръста на нашия Господ Исус Христос. Отговорът на страданието е Твоето божествено състрадание. Твоята божествена любов, която ни придружава дори в най-трудните наши мигове. Благодарим Ти за това. Благодарим Ти за това, че не ни оставяш дори тогава, когато преминаваме през долината на мрачната сянка. Оставаме се в Твоите ръце и Ти благодарим за всичко. Да се молим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Желая Ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас. Thank you.